Не винаги ти трябва фитнес, трябва ти само една подовка. Нека ти покажа една тренировка, която за цяло тяло завърших току-що. Увери се, че си запазил това. Започваме с 20 клека в първата минута. След това във втората минута правим 12 свинга с една ръка. И накрая завършваме с така наречената изометрична позиция, често срещана в бойните спортове като мабу. Изометрична. Коленете стигат почти 90 градуса. Пръстите сочат леко навън, гърба е изправен. Задържаме около минута и 30 секунди за начинаещи, до 2 до 3 минути за напреднали. И продължаваме да редуваме това в продължение на 20 минути без прекъсване. Ако искаш да изградиш брутално тяло, последвай ме.